Къде намерихте тази бактерия Paenibacillus? Взехме я от задния двор на моя техник. И така, доста вълнуващо. Тази работа я свършихме в град, наречен Хамилтън, Онтарио, който се намира на запад от Торонто. И точно какво открихте? Разбира се, както споменах, систематично търсим в микробите от околната среда, бактериите и гъбите, нови потенциални източници на антибиотици. И причината за това е, че тези бактерии от околната среда са източник на повечето от съществуващите лекарства и това е просто чудесно място за търсене. Но от много години не сме откривали чисто нова химична структура. Но въпреки това си помислихме, че може би ако потърсим по-редки организми, които са по-трудни за отглеждане в лабораторията, може би ще успеем и така, това и направихме. Разработваме стратегии, за да можем да изолираме някои от тези, знаете, по-редки организми, т.е. не тези, които растат за една нощ в лабораторията, а тези, които всъщност растат цяла година в лабораторията. И успяхме да идентифицираме това ново съединение, което нарекохме лариоцидин. Това е малък пептид, протеин, който има много уникална форма, като ласо, като възел, през който минава нишка. И това го прави много компактен и много устойчив, дори на топлина и промени в pH и така нататък. Така че можете дори да го сварите този пептид и нищо лошо не му се случва. И как точно този пептид потиска, пречи на синтеза на протеини? Да, това е наистина добър въпрос. Това, което открихме е, че това съединение, този малък пептид, се свързва с рибозомата, или да я наречем машината в клетка, която произвежда протеини по определен начин. Този пептид е активен срещу широк спектър от патогени, които наистина ни притесняват, от стафилококи до ешерихия кори. А можем ли да кажем, че откритието бележи края на проблема с антибиотичната резистентност? Това е само напредък към решаването на проблема, но се нуждаем от още много подобни открития. На много ранен етап сме. Това е голямо откритие за потенциално нов клас антибиотици, които не сме виждали преди. Знаете ли, като че ли има едно своеобразно състезание между микробиолозите и синтетичната биология? Кой ще спечели? Мисля, че това е партньорство, честно казано, и това е начинът, по който работим в нашата лаборатория. Така че мисля, че това е истинско партньорство за напред, тъй като единият предоставя откритие, а другият инженеринг, за да може да подобри това откритие. А смятате ли, че в този двор има и още тайни? Това е страхотен въпрос. Не знаем, но сме събрали няколко бактерии от него. Мога да ви кажа, че сме направили още няколко открития, за които все още не сме съобщили. Надяваме се, че ще чуете за тях през следващата година, когато сме идентифицирали съвсем нови съединения с нови начини на действие и нови структури, така че мисля, че все още има какво да научим от природата. Има много неизползван потенциал, който ни вълнува.